Здравейте, добри и загрижени хора! Както вече ви споменах в предишното видео, в следващите няколко видеа ще ви покажа бързи и лесни начини, с които да подсилите вашата имунна система. Есен е, децата тръгват на училище и за много мамита, може би това е много актуален въпрос, как по най-лесният и природосъобразен начин да засилят имунната система на своите деца. Но и на вас самите, защо трябва да се грижим добре само с децата си. Ние можем да се грижим добре и за децата си, и за себе си. Ако все още не сте се абонирали за моя канал, ви съветвам да го направите, за да може да получавате полезни видеа, които да ви помагат да бъдете все по-осъзнати и отговорни за собственото си здраве. Ще се радвам, ако всички видеа, които смятате, че ще бъдат полезни за ваши приятели, да ги споделяте. Така помагате на моя канал да се развива, а и да има все по-осъзнати и отговорни хора, които са готови да се грижат за здравето си, преди да е станало късно. За което ви благодаря от сърце. Често, когато става въпрос за засилване на имунната система, първата ни асоциация е, че трябва да консумираме нещо. Истината е, че дори да консумираме най-силния имуностимулант на света, това няма да е достатъчно, ако изпускаме другите два компонента за здрава имунна система. А кои са те, ще ви разкажа до края на видеото. Разбира се, доста от храните са изключително имуностимуланти и аз тук ще ви разкажа само за тези, които наистина са лесно достъпни и които можете много лесно да интегрирате в собственото ежедневие и в ежедневието на децата си. Първото нещо, за което се сещам и което и вие знаете, е да използвате по-често мед. Да, всички знаем колко е полезен меда. Но ако наистина е полезен толкова много за нас, аз имам въпрос: защо не го използвате ежедневно във вашия живот? Защо не замените захарта в кафето и чая си с меда, ако все още не сте го направили? А като имуностимулант за децата можете да го използвате като сутрин на гладно, още като станат и си измият зъбките, им давате по една лъжичка мед и им казвате, че този мед ги прави здрави, силни и ги защитава от всякакви вируси. Разбира се, тук говорим за висококачествен мед, който можете да откриете само при производители, на които наистина имате доверие. Ако питате мен, най-добрият начин е вие сами да си произвеждате мед или да си намерите хора, които да го правят вместо вас, на които наистина вярвате. Знаете колко много пчелички са нужни да се трудят, за да имате това безценно богатство и лечебно средство в кухнята си. Честно казвам, когато за първи път научих колко много полети трябва пчеличките да направят до кошера, колко много пчелички жертват живота си, само за да имате една лъжичка мед в устата си, толкова много се възхитих на тяхната дейност. Тя природата ги е създала за това, но това е толкова много труд, за да имаме ние това безценно нещо на трапезата си. Като научих това, започнах да ценя меда още повече, да уважавам и обичам пчелите още повече. Изведнъж се появи в мен едно такова чувство. Исках да се разделя на милиарди малки клонинги и да нацелувам всяка една пчеличка, за да й благодаря за това, което прави за нас хората. Така, понякога ми се появяват някакви такива странни желания, но както и да е, важното е, че ние имаме мед. В България се произвежда един от най-висококачествения мед в света и вие наистина може да си намерите много качествен мед и да се възползва цялото ви семейство от неговите безкрайни благодатни ползи не само за имунната ви система, но и за здравето като цяло. Първият и най-лесен начин, по който може да го използвате, особено за вашите деца, пък и по този начин ще ги научите, че ние трябва да се грижим на ежедневна база за нашето здраве, не само за нашата имунна система, е точно като им давате по една чайна лъжичка мед всяка сутрин на гладно, преди да тръгнат на училище, градина или преди да закусят.
Преди да продължим нататък, искам да ви предупредя, че информацията, която предоставям, е с препоръчителен характер и не е медицински съвет. Каналът BioLife не носи никаква отговорност за споменатите методи на хранителни режими, рецепти и лечение. Друг вариант, който е подходящ за малко по-големите дечица, над 5-6 години, които разбира се нямат никакви алергии от пчелни продукти, е използването на прашец смесен с мед. Вече съм правила видео колко много е полезен цветният прашец с меда и ще оставя линк към това видео, за да може, когато вие решите в удобно за вас време, да го изслушате внимателно, за да разберете наистина колко вълшебен и полезен е цветният прашец, особено в комбинация с меда. И него също може да използвате всяка сутрин на гладно. По много малки количества се дава, не изисква особено огромни усилия да го приготвите и съвсем така спокойно във вашето забързено ежедневие, преди работа, преди училище, може да го приготвите на себе си, на своите маничета и да започвате деня с едно добро чувство, че и днес сте се погрижили за себе си, че и днес сте добавили още много малко усилия, за да поддържате своето здраве. Трети много лесен вариант, по който може да използвате меда всяка сутрин, е като смесвате една чайна лъжичка мед с половин изцеден лимон. Това се приготвя точно за 30 секунди и се консумира за по-малко от една секунда. От вас се изисква просто да си го поставите за цел, да го правите сутрин на гладно отново, разбира се, за вас и за по-големите ви деца, защото съм сигурна, че малките може малко да се мръщат на вкуса на лимона, но ако го обичат, това е прекрасен вариант всяка сутрин да започвате деня си по този начин. Тези три прости рецепти с мед се дават сутрин на гладно. Припомням отново, това е лъжичка, само лъжичка мед, която е по-подходяща за най-малките мълчугани, пък и така ще им създадете навика, че трябва да се грижат за здравето си всеки ден. Мед с прашец или мед с лимон, и двете рецепти се приготвят изключително бързо, изключително лесно. Добре е да си ги приготвите на момента, а не да изцеждате лимони от предишната вечер или да забърквате прашеца още от предишната вечер. Добре е нещата да се приготвят на момента, да се консумират в малки количества на момента, на гладно и да стартирате деня си спокойни, че сте се погрижили да бъдете неуязвими към всякакви вируси и инфекции и така по този начин всеки ден ще започнете малко по малко да изграждате навика, че да се грижите за себе си. Напомням ви, че грижата за себе си е всеки ден с малки стъпки, а това е добър вариант да започнете да го правите, ако до този момент сте нямали този интегриран навик в ежедневието си. Още повече, че по този начин вие ще бъдете много добър пример и за вашите деца, и за вашите партньори и може да ги вдъхновите и те да го правят сами за себе си. Тази практика може да правите в продължение на 20 дни или ако най-добре, ако може да го правите през целия зимен сезон. Аз съм убедена, че сами ще видите колко е лесно да го правите, а и ще се убедите в ползите от вашето постоянство. Сами ще си бъдете благодарни. Дори да се разболеете, ще бине много по-леко, отколкото ако не правите това, което вече знаете. И тук сега ми идва да ви напомня, че понеже вече знаете какво да правите, природата ще търси от вас отговорност дали прилагате всичко по най-добрия начин, който можете и знаете. Друг вариант, по който можете много бързо и лесно да укрепите своето здраве и да засилите своята имунна система, е сока от пшенична трева. Това изключително лечебно природно средство е незаменимо наистина. Разбира се, то е подходящо за нас, по-големите деца, защото вкуса на сок от пшенична трева е много специфичен и е трудно да се хареса на малките деца, но вие, ако наистина сте решили, че имате нужда от
засилване на имунната система и се чувствате отслабени, липсва ви жизненост и тонус за предстоящия зимен сезон, есенен и зимен сезон, определено пшеничната трева много бързо ще повдигне вашия тонус и наистина ще засили вашата имунна система. Ако никога не сте чували за нейните ползи, ще ви оставя линк в описанието на видеото към това как да си приготвите пшенична трева и изобщо ползите от нея, защото съм правила видео за нея и не искам точно сега в момента отново да се повтарям. Само искам да ви напомня, че това е доста силен, доста добър вариант да засилите вашата имунна система за много кратко време. Буквално ви трябва 2 седмици по един малък шот да приемате от тази божествена напитка и вашата имунна система ще бъде готова да посрещне предстоящия зимен сезон и ви да останете спокойни, че ще бъдете неуязвими към различните вируси. Както вече споменах, един от начините, с които да се погрижим за нашата имунна система е чрез приемане на храни. И това за мене са едни от най-добрите храни, супер храни, които може да използвате да подсилите имунната си система. Освен това, на второ място или втората част е грижата за вашата физическа активност. Ако вие приемате най-добрите имуностимуланти на света и в същото време нямате време дори да се разходите за 10-15 минути на ден, тези имуностимуланти няма да имат толкова голям ефект. Заедно с приемането на имуностимулантите, вие трябва да бъдете сигурни, че прекарвате достатъчно време на чист въздух, на слънчева светлина и имате достатъчно добра физическа активност на седмична база. Ако работите на място, където е доста заседнал начин на живот и почти не ви се налага да ходите, разбира се, че вечер след работа или преди работа може да се разходите. Това е най-малкото нещо, което може да направите. Перфектният вариант, ако изобщо тренирате или да тренирате минимум 3 пъти в седмицата по 30 минути, някакви упражнения, които са подходящи за вас, според вашият начин на живот, според това, което искате да постигнете, просто за да можете да раздвижите тази лимфна система, която се застоява като блато във вашето тяло, когато не се движите, което по никакъв начин не помага на вашата имунна система да бъде по-силна, а вие да бъдете по-здрави. Нека това ви свети като червена лампичка, че активността е изключително важна за вашето здраве и за вашата силна имунна система. Заедно с храните и физическата активност бих насочила вниманието ви и към една друга грижа, грижата за вашият емоционален баланс. Способността ви да успявате много бързо да се хармонизирате с всяка една неприятна ситуация или всяко едно предизвикателство, което ви предоставя деня. Тази ви способност наистина ще ви помогне да намалите стреса във вашето тяло и по този начин, съответно, имунната ви система да не рухва и да не се срива всеки път от милионите стресови ситуации, на които вие ставате жертва благодарение на въображението си повече, отколкото на реалността. Така че научете се да се научите каквото и да става, то винаги работи за ваше добро. Научете се да се ядосвате със спокойствие, научете се да негодувате със спокойствие, научете се във всичко да откривате кое е доброто за вас, какво учите от това нещо. Успявайте дори да излезете от равновесие. Научете се много бързо да се връщате към него, защото именно спокойствието и емоционалният баланс са най-добрият начин да редуцирате стреса и съответно да помогнете на вашата имунна система да бъде здрава и силна. Ако вие непрекъснато сте изнервени, ядосвате се, негодувате, вие колкото и да тренирате, колкото и най-хубавите храни да взимате, имуностимуланти, те няма да имат особен ефект.
Така че трите неща. Вътрешно, какво приемате, физическа активност, спокойствие. Ако през деня ви е много трудно да намирате време да се хармонизирате, балансирате, вечер задължително никога не заспивайте с негативностите, които ви са случили през деня. Намерете си свой начин да ги изчиствате с контрастен душ, с медитация, с йога, с хубава книга, с хубав разговор, с съзърцаване, с слушане на музика. Каквото и да е станало през деня, научете си вечер да си имате вашето време, срещата с вас самите, където вие се изчиствате от всички негативности, хвърляте ги в пространството и си подарявате едно спокойствие и едно усещане за празник, че вие сте живи, че ви има и че може да обърнете всичко на 360 градуса във всеки един момент, стига да си го навиете на пръста, а за това ще ви трябва и доста силна имунна система. Казах ви още в началото, че ще ви разкажа за трите компонента, които според мен са изключително важни за вашата имунна система. И сега съм убедена, че се чудите какво толкова имам още да ви кажа, след като ви казах да взимате някакви супер храни, да правите някакви физически активности, да се успокоявате неща, все които знаете, а наистина знаете ли ги, защото вие знаете само това, което правите. Третото нещо за мен, което е много важно и което ще ви помогне, ако да правите това, което знаете, не просто да си го знаете, да го правите 2-3 дена и да ви омръзне, или да го правите този сезон, после да постигнете супер добри резултати и да забравите как сте ги постигнали и после да трябва да си ги припомняте, като пак се разболеете или попаднете в някаква емоционална дупка. Идеята не е да вървите нагоре и надолу, да се чувствате здрави и нездрави. Идеята е вие постоянно да сте в едно леко празнично съществуване, като знаете как по най-добрия начин да използвате всички ресурси, които имате на ежедневна база. А за това определено ще трябва да бъдете здрави и да, за да сте здрави, трябва да имате доста силна имунна система. Третата част за мен е това, което ще ви помогне с лекота да интегрирате всичките тези навици, с които вие да се грижите всеки ден за себе си, е това, което ви движи в живота. Защо да правите всичко това? Кое ви кара да се грижите за себе си? Или кое би ви накарало да се грижите за себе си? Защото ми се струва, че ако вие забравите всеки ден, че деня, който имате, не е даденост. Той ви е подарък. Ако вие всеки ден осъзнавате, че вашите ежедневни подаръци, като живота, който имате, може да свърши някой ден и всъщност вие не знаете кой ден ще бъде последният, ако вие осъзнавате, че имате всеки един ден като подарък от природата и имате себе си, вие сте живи и благодарение на нея, вие няма ли да искате да се грижите по най-добрия начин за всичко, което тя ви е дала, за да може да живеете смисъла на вашия живот и изобщо за да може да съществувате по възможно най-добрия вариант, който може да съществувате, защото за да бъдете сигурни, че ви използвате всички налични ресурси, които ви се подаряват всеки ден по най-добрия начин, вие наистина трябва да бъдете здрави. Представете си, ако не сте здрави. Ако не сте здрави, вие всеки ден започвате всеки ден с едно предизвикателство. Това, че не сте напълно здрави. Искам да се замислите и да се огледате около хората, около вас. Със сигурност има някой, който няма вашия късмет да бъдете родени здрави. И бидейки родени здрави, е изключително безотговорно за мен да не се стремите да съхранявате здравето си, да се грижите за вашата имунна система, защото
Само по този начин вие можете да бъдете в най-добрата си форма, в най-добрата си версия и да изпълнявате това, за което сте дошли. И ако още не знаете за какво е то, бъдейки здрави, вие ще го откриете много по-лесно, отколкото ако не сте. Ако вече сте го открили, вашата мотивация да бъдете здрави ще бъде номер едно, ще бъде толкова силна, защото вие ще искате да се раздавате на 100%, да правите всичко по най-добрия начин, да давате на своите клиенти всичко, което можете и знаете по най-добрия начин. И за това ще трябва пак да сте здрави. Ако не сте здрави, как да стане? И за това ще ви трябва пак да сте изключително здрави, да сте в кондиция, да сте с ясен ум, да знаете какво правите, да знаете какво искате. Няма във всеки един момент да сте способни да взимате най-добрите решения, да можете да реагирате на стреса и на сложни ситуации с спокойствие и широта на ума и духа. Няма как да ги имате тези неща, ако не сте здрави на физически или емоционален план. Ето защо много искам все повече хора да се осъзнават, да имат тези ключови осъзнавания, колко е важно да се грижиш за здравето, което имаш, за да се грижите за здравето, което имате на ежедневна база, не да чакате момент, в който вие вече сте го загубили, когато ще ви е още много по-трудно да го правите. Иска ми се все повече хора да живеят мисията си, да се чувстват щастливи, да намират своя смисъл на своето съществуване и това да ги мотивира да се грижат да бъдат здрави, защото само бъдейки здрави, ние можем да живеем по възможно най-добрия начин всеки Божи ден. Така че, мили, любими хора, моля ви да се замислите. Искрено се надявам това видео наистина да ви е помогнало за това и вие съвсем отговорно и осъзнато да подходите към грижата за вашата имунна система през предстоящият зимен сезон. Ще се радвам да ми споделите в коментарите дали ви допадат подобни видеа и дали наистина са ви полезни и ви помагат вие да предприемете някакви действия, след като вече знаете това, което вече сте чули. Благодаря ви, че останахте с мен до края на видеото. Искрено се надявам, че съм ви била много полезна, но ще бъда много по-щастлива, ако вие предприемате някаква инициатива и наистина приложите поне едно от всички неща, които чухте. Ще бъда и много щастлива, ако направите това и за децата си, защото ще е прекрасно, ако всички сме здрави. А за това трябва всички да се грижим както за себе си, така и едни за други. Имайте един прекрасен, слънчев, светъл, вдъхновен ден. И до скоро! Ако информацията, която току-що научи, смяташ, че ще ти бъде наистина полезна, ти напомням да се абонираш за моя канал. Така винаги ще знаеш за най-новите ми видеа и ще бъдеш винаги актуален в грижата за себе си.